Намираме подходящо място и първата работа е да изкопаем една дупка, така че тя да бъде малко по-дълбока от почвата в кофичката. Не се изисква голяма дупка, а просто такава, която да можем да побереме коренената резница. От време на време може да пробваме, да видим какъв е резултата. Трябва още малко. Да, вече е добра. Друго важно нещо, което трябва да знаем е, добре е на дъното на изкопаната дупка да поставим малко рохкава пръст. Така че резницата да не падне направо на твърдата почва. След това внимателно предприемаме действия, така че да може да извадим резницата заедно с цялата почва, която е в кофичката. Правим това нещо внимателно. Връщаме и много внимателно я поставяме в дупката. След това започваме малко по малко да поставяме почва от всички страни на фиданката, като избягваме с почвата да слагаме и камъни. Идеята е с едно съдило да уплътниме почвата около самата фиданка, така че да не оставяме възможности за образуване на въздушни джобове, които, ако коренът на фиданката срещне един такъв въздушен джоб, той започва да изсъхва. Затова е много важно да уплътниме почвата около фиданката, така че те да представляват едно цяло. Тази почва от кофичката и околната да бъдат с еднаква плътност. Ако има буци някъде, добре е да ги разтъркаме, за да можем да фракцията, която ще уплътняваме, да бъде максимално с малки размери. Тогава се уплътнява най-добре. Признак, че добре сме си свършили работата по уплътняването е да може да събереме в изкопаната дупка и сложената фиданка цялата пръст, която сме изкопали. Това означава, че сме се справили добре с уплътняването.
При уплътняването на най-горния пласт може вече да не използваме съдилото, но с ръце трябва много добре да притиснем почвата. Въпреки че почвата е влажна, е добре все пак да продължим процеса с поливане, като нормалното количество е от порядъка на около 1 литър вода и съвсем нормално да използваме. А след това, за да осигурим по-добри условия, е добре да монтираме площа около данката, като посипеме с най-вероятно с шума от околните дървета. По този начин хем ще подобриме и температурния режим, хем ще сведеме изпаряването на влагата да става по-бавно. Ето това е.